Вайбърът ми пак прегрява днес от пореден глупав СМС. Малка какво прави ти днес? За сърцето ти напира тя. Каза ли, че е заето, че само мое ти е сърцето. И мила моя, той мрази кифли, десерт бутико го чака вкъщи. Ай, на фризьорче мила, ай да те ремонтира, ай че ти падна обема е срамота. Ай, на кафенце смола, ай в Теранова, ай олево, че обърка мъжа. Ай, на фризьорче мила, ай да те ремонтира, ай че ти падна обема е срамота. Ай, на кафенце смола, ай в Теранова, ай олево, че обърка мъжа. Ако не го харесвам, ще го изтриеш. Да. Не го кажа, ще правя на друг запис. Аз ще съм. Да ни гледат под... Пише милата, не спира тя, да се пуска ти и снимчица, позата клиширана и о! Снимала си в огледалото, каза ли, че е заето, че само мое ти е сърцето. И мила моя, той мрази кифли, 10 бутико го чака вкъщи. Ай, на фризьорче мила, ай да те ремонтира, ай че ти падна обема е срамота. Ай, на кафенце смола, ай в Теранова, ай олево, че обърка мъжа. Ай, на фризьорче мила, ай да те ремонтира, ай че ти падна обема е срамота. Ай, на кафенце смола, ай в Теранова, ай олево, че обърка мъжа.